Заради високите нива на Дунава, подпочвени води избиха в близост до кладенците, които захранват с питейна вода Русе. За сега опасност за населението няма, успокояват от Русенския клон на Държавното предприятие на напоителни системи. Ситуацията се следи ежедневно. Така че дори да има избили води и около тези съоръжения зад мен, и около вододайната зона практически на град Русе, според мен това не е толкова опасно. По-опасно ще да бъде, ако те се задържат продължително време, но с падането на нивата на водите на река Дунав се надявам да започне да пада и нивото на подпочвените води и съответно да просто тези петна постепенно да изчезнат. В района на Сливо поле, където е вододайната зона, отводнителните канали все още стоят, но е разграбена помпената станция. Затова техническата поддръжка е трудна. Има възможности да се възстанови. За мен, между другото, точно това възстановяване е изключително съществено, тъй като освен земеделски земи в района на Мартин, Сандрово и Сливо поле, той е защитавал и вододайната зона на ВИК, откъдето всъщност целият град Русе се взема водата за пиене. Но това е свързано със средства. Има изготвен технически проект през 2007 година, който очакваме, ако има някаква възможност, да бъде финансиран.